Колелото на времето се върти и вековете идват и си отиват, оставайки спомени, които се превръщат в легенди. Легендите заглъхват в мит и дори митът отдавна е забравен, когато породилият го век се върне отново. В един век, наричан от някой първия век, век, чието идване предстои и век отдавна отминал, сред безкрайните поля, наречени интернет, започна подкаст. Подкастът не беше началото. Няма начала нито краища при въртенето на колелото на времето, но беше някакво начало. Привет на всички зрители на Уилкаст. Виждам колко ми е ужасяващо подредена камерата. Ние сме Валю. Са е много добре. Здравейте, аз съм Илиян. И отново сме се събрали тук, за да си говорим за колелото на времето. В тези болни времена сме избрали една зимна картинка за темата. Така тематично. Приказка. Не, чак приказка. Са от тези приказките на братя Грим, нали, в оригинално четене малко, но тия от вас, които всъщност са чели първата книга, ще да кажа, може би се сещат от коя сцена е, а тия от вас, които си я спомнят, защото аз лично почти бях забравил откъде сме тръгнали. Сега като чета поредицата на ново си припомням някакви неща, които бях позабравил, че въобще ги е имало като действия. Днес отново ще си говорим за фантастичните елементи в колелото на времето, за останалите, поне някаква част от тях, които така предния път не можахме да разговорим. Предния път си говорихме предимно за света на сънищата. За какво беше още? Основно за света на сънищата, за места като Шадарово Голд и за пътищата. Не ни остана време да... Да. Зато това покрихме. Само това? Мисля, че имаше още нещо, ама не мога да сетя какво. Наблегнахме най-много на света на сънищата. В по-миналия епизод разнищихме, така да се каже, магията и сега мисля, че са останали само... Мисля, то всичко е фантастични елементи, защото все пак е измислен свят, но да кажем по-фантастичните елементи в един фантастичен свят останаха май единствено съществата, расите и видовете създания, които има в този свят. Те е вярно. Тези въпросни същества и раси, предполагам, че включваме всичко извън хората. За тия от вас, които... В смисъл, не съм сигурен доколко е коректно. Винаги съм се замислял в фентазито дали е коректно да се наричат раси, тъй като това са просто различни животински видове. Но някакси това, че хуманизираме различните... в смисъл и нас си хуманизираме, нали, съответно. Странно е да гледаме, например, тролоците като някакви същества, чудовища и така нататък, а не като отделна раса, примерно, но да гледаме на огиерите като отделна раса. Това е винаги моята дилема с фентазите, примерно, къде слагаме чертата. Но както и да е, в смисъл това са пак философи. Тези, които имат някакво съзнание, говор и могат да общуват общо зато по някакъв начин ги наричаме нарк, да. Ги наричаме раси, докато всички останали, които са примерно магическия елен на гората, който не може да говори, просто е бял и красив, там вече са животни. Затова ги наричаме, в смисъл поне аз така си правя разпределението. Okay. Добре. Съществата в този свят да ги разделим на съществата на сянката, съществата от континента на Сенчан, така да го кажем, и такива, които не спадат в никаква категория, които са, мисля, огиери. Бих добавил фините също. Фините също са важни същества, които, макар че нали, не са на този свят, но там вече технически изпълнения по-скоро, отколкото нещо друго. Да кажем, че последните, които не попадат в никаква категория, са Паламфейн, фините, огиерите и вълците. Ще ги разглеждаме ли като същества? По-скоро говорихме за тях и за техния сън предния път. Нимовете също, винаги ги забравяме, защото последния от тях виждаме в първата книга, реално в края на първата книга, Зеления човек с уместа. Нимовете всъщност също са интересни. Аз ще спомена това, което знам за тях. Не е нещо, което кой знае колко знаем, но
те са важна част от... Те са реално творение на приказния век. Всъщност са били създадени, за да могат да спомагат за отглеждането на храна и за това да има за всички реално достатъчно храна и тем подобни работи. Което е интересен начин нали, да решиш въпрос като цяло, който е нали, не маловажен въпрос, нали, световен глад и така нататък, ама да създадеш нов живот, който да ти служи да храниш другия живот. Интересен начин да решаваме проблеми. Нимовете са ГМО-то на колелото на времето. Не единственото, между другото. Не единственото ГМО. Всъщност, колелото на времето в по-късните книги обаче се разкрива това и колелото на времето е поне толкова научна фантастика, колкото и фентази. Фентази е като... не е толкова научна фантастика, света е опитано да бъде поставен в някаква научно-фантастична структура, малко или много. Естествено, структурата на приключението е изцяло фентази, класическо фентази, не класическо съвсем, но има много фентази елементи. Честно казано, мога прозвучи странно, но бих го сравнил по-скоро като някаква коренна противоположност на Междузвездни войни, което е изключително класическо фентази приключение в свят, който свързваме с научна фантастика, а пък колелото на времето е що годе фентази приключение, свят, който свързваме с... По-скоро дори има доста повече нотки на научна фантастика в някои отношения. Това ми е мисълта. Но, както да е, няма... Научната фантастика си мисля, че по-скоро разглежда, да кажем, 2-3 хиляди, 4-5 5000 години напред в бъдещето, определено е, поне си мисля, че е свързано с технологии, които са примерно в близко или далечно бъдеще и по-скоро се развива с космически кораби в космоса, пътуване между планетите и така нататък, докато колелото на времето е по-скоро... Аз говоря за приказния век най-вече. Приказния век, който реално е нещо като sci-fi бъдещето на Земята. Един вид, даже не е толкова sci-fi, не само sci-fi. То е някакво много утопично бъдеще по принцип, ама... Бъдещето на Земята, ако откриеме магията. Буквално както е в случая. И ако спрем да сме тъпи като цяло. Което е много важно. Да. В масата си, нали? Защото в приказния век също имат своите стъпвания на крило, да ги наречем. Преливането на новото 5G искат просто да ни имплантират с чипове. Така е, да. До кое ли G са стигнали в приказния век? Колко G са докарали? Между другото, целият свят на Робърт Джордан има много, поне аз така ги виждам, много здрави причинно-следствени връзки между нещата в света, в развитието, в това, дори ако щеш в проценти и съотношения между разни неща, как естественият прогрес след определени събития и така нататък. За да дам пример за това, което говоря. Ако искаш да почваме с съществата на сянката, те мисля, че са по-интересна част. Трябва да почна, по принцип да не повярваш, имам някакви ноутс. За първ път съм подготвен за повече от 5 минути преди да почнем. Първите за метеоролоците, но те не са чак толкова интересни. Да почваме с мърдралите, защото имам една теория за тях. Така, доколкото знам, мърдралите са, нали, почваме с нормалните неща, погледа им е страх, много са трудни за убиване, могат да изчезват и да се появяват там, където се пресича сянка и светлина и така нататък на здраве. На здраве отново. Кашлям, бе. Това също е моя теория, защо хората си викат на здраве, когато кихат. Обикновено като кашляш, имаш нужда някой да ти каже да си жив и здрав. Ще живееш ли? Все имам нужда някой да... Както е, дай продължай, стига се разсейва. Така, теорията ми за мърдралите е, доколкото, ако помня правилно, на някакъв определен брой тролоци, които се раждат, вместо да се роди тролок, се появява мърдрал. Ако помня правилно, това може да си... Помня числото 100, защото толкова един умрук, ама не помня дали е точно на еди колко си тролока излиза мърдрал. Но числото е 100, защото така си помня, умрук тролоци е 100.
Ако помня правилно. Имам нещо от сорта на 1 до 5%. От всички тролоци се ражда мърдрал вместо да е тролок, който е доста по-различен от тролоците, нали, както всички знаем. Сега, почвам малко от по-назад, понеже тролоците, нали, са разработени от Агенор, но нещото, което са били тролоците преди да станат тролоци, са хора. Хората имат определен процент, които имат шанс да бъдат преливащи, които също е нещо от сорта на 2-3%, ако помня правилно. Мисля си, че генетичният фонд, който е свързан с животните, за да се получат тролоци, това, което остава от човешкия генетичен фонд, нали, няма да навлизаме в рецесивни доминантни алели и биология и така нататък, но намирам връзка между това колко често се проявяват мърдрали и колко често се появяват преливащи. И моята теория е, че примерно ако тролоците са си останали хора, тези хора в даден момент след развитието си по определения начин, по който имат тролоците, вместо да се роди преливащ, се ражда мърдрал. И то е еквивалента на това сред тролоците. Обясни го най-вероятно много зле, но... Какво е обяснението, че мърдралите не могат да преливат тогава? Обяснението, че не могат да преливат е, не знам, може би заради животинския геном, който е част от тяхното същество. Но пък кожата им настръхва, когато усетят преливане. По същия начин, както примерно мъжете, които могат да преливат, по този начин усещат как жените могат да преливат. Има логика. Има логика. Мърдрали са мъже или поне така са описани. Да, макар че не е сигурно. Никъде не е описано, че абсолютно всички мърдрали могат да усетят преливане, което може да оставя място за жени, защото технически жените в колелото на времето не усещат как мъже преливат, когато мъже преливат. Макар че май имат изключения някакви, но или поне при много по-голяма степен на преливане, в смисъл при много по-голяма сила на преливането усещат. Но това е интересно, аз никога не съм се замислял кой знае колко по тази тема с мърдралите, тъй като аз съм ги приемал не точно за произхождащи от... въпреки че са антропоморфни под формата си, те не са непременно, в смисъл тролоците не са непременно произхождащи от хората, доколкото знам, вълците също ги наричат изкривените, усещайки нещо от тях също в тях. Не съм сигурен дали... Тъй като тролоците са описани като смесица от много различни създания физически. Вие съм си ги представил нещо тип чудовището на Франкенщайн. Ама не съм сигурен доколко удачна представата ми. Не съм гледал или чел записките на Агенор, нали? Какво точно е правил, но... какво е обяснението, че няма женски мърдрали? Знаем ли дали има или няма женски мърдрали е въпроса? Обяснено ли е, казано ли е в прав текст някъде няма женски мърдрали? Въобще говорено ли е за полов мърдрали? Тъй като аз не си... Мисля, но по-скоро се описват като телосложение и външен вид на мускулес мъж. Даже не си го представям мускулес, между другото. Аз винаги съм си ги представил като змии някакви такива. Не знам, в смисъл... Да, мисля, че това е описанието. Има много препратки, които ме навеждат на тази мисъл, че мърдралите и мен, аз така съм си ги представил. Въпросът е дали съм си ги представил, защото така ми е някакси заложено си ги представям или по-скоро Марти, нямам никаква идея, но те цензурира, защото си писал но. Това е най-забранената дума. Автоматично те цензури, аз разреших съобщението на ръка, нали, но нямам идея как думата но е незаконна днес. Ама знае ли човек. Но нали са леко сравнени с влечуги, а там няма женско тяло. То въпрос е какво... По-скоро сравняват ги с влечуги хората в първите книги най-често, защото влечугото поражда някакси първичен страх в много от нас. И може би това е по-скоро лесен начин на самия творец да ги направи страшни по презумпция, чрез сравнението с змийски подход и така нататък. Ние самите хората имаме, когато описваме, че някой се промъква като змия и така нататък, го правим, за да вменим по някакъв начин заплашителност в действието. Според мен, сравнението им с тези животни е по-скоро с цел да...
Аз си мисля, че не е точно външния им вид, който е сравнен, а самите им движения и усещането, което създават, че е като плъзгането на земя. Именно, да. Именно по-скоро поведението описва според мен. И аз не мисля, че толкова външния им вид. Макар че аз самите също съм си ги представил леко като с по-съскаш маниери и така нататък. Не съм... Макар че това са глаголите, които са употребени в превода, може би. Чул съм ги да просъскват нещо или такова. Ама не съм си го представил смисъл, че съскат като змия, по-скоро, че го казват заплашително. Защото пак това е в нашия език, по подобен начин са употребени тия глаголи. Просъскването, както може да е просъскване на змия, така може да е заплашително казване на нещо. Примерно, когато майка ти просъска нещо, знаеш, че нещата не са много добре. Примерно. Събуди детските спомени на всички ни. Да. Мърдраните са общо взето по начина, по който беше представен Волдемор във филмите за Хари Потър, само че без очи общо, зато това е представата май на всички ни за тях. Възможно е това. Възможно е да е между другото, макар че аз ще сходим си помня много добре Волдемор, но тъй като съм чел наистина много малко от Хари Потър. Но да, моята представа по-скоро си ги свързвам с... Да, знам. Ще да кажа ги свързвам с мърдрали, което ще е супер тъпо, защото едва ли не за... Да, свързвам ги с мърдрали, нали? Волдемор е мърдрал. Или как там се пише. Точно така се пише, между другото. Лайтуан казва, че в прав текст е казано, че няма женски и че Агинор няма представа защо. Това е интересно. Това е интересен въпрос. Тъй като Агинор ги създава преди тъмния да докосне мъжката половина на силата, което би било адекватно обяснение. В смисъл, би било адекватно обяснение защо има само мъжки, ако тъмния беше докоснал. Казано ли, че мърдралите са започнали да се появяват още преди тъмния да е докоснал? Точно това, което написа Light One, е може би по-разумното обяснение на това, което се опитах да кажа. Завръщането към човешките гени, тригърното от факта, че ако бяха хора, това поколение, което се ражда, ще да бъде преливащ мъж. Което също навързваме с факта, че тролоците се ужасяват от мърдралите и им се подчиняват, освен ако нещо не ги оплаши повече от един мърдрал. Тогава и числото има логика, тъй като числото, ако наистина приемем, че е един мърдрал на 100 тролока, което е единия юмрук, аз така го приемам, нали? Защото така си го спомням, то тогава въжат 2%, тъй като ако преливаш са 2%, това сте един човек на 50, но един мъж на 100 човека общо. И числото се връзва, нали? Ако е така. Ако това е начина да го приемем. Сега другия въпрос е защо, нали, единият вариант да приемем защо няма женски мърдрали е да кажем, нали, лемавото, това е там е вкарал сексизма си Джордан. Добре, окей, няма. Нали, естествено, ако въпросът е дали е имал, за мен, ако не е казал някакъв прав текст, че е имал, тогава логичното обяснение е да са започнали мърдрали да се появяват пост докосването на тъмния на силата. Тъй като това би било логично обяснение. Той е докоснал мъжката половина може да прави нещо скапано с тролоците, което, нали, звучи пократително как нещо много скапано се случи на тролоците, по-скапано от това, което се е случило. Но тъмния, ако е докоснал мъжката половина на силата, и тогава са започнали постфактно. Тъй като знаем, че същества на сяката са съществували по време на приказния век преди докосването. Въпросът е някъде казано ли е в прав текст, че са съществували мърдрали по време на войната на сянката. Това е много, много важен въпрос. Това дори да не е казано, според мен това е нещо, което се подразбира. Защо? Предположение, че има тролоци, би трябвало да има мърдрали. Точно това ми е мисълта. Точно това ми е мисълта. Ако процентно съотношение като цяло, ако нещото с мъжете преливащи и така нататък, и това завръщане към човешките гени е започнало да се проявява заради докосването на тъмния, то има логика мърдрали са започнали да се появяват след като тъмния вече е докоснал силата. Аз имам по-скоро... Но не е сигурно. Нямам предвид точно, че заради замърсяването на силата... Ти нямаш, аз имам. Ти нямаш, аз имам. Аз се опитвам да вмъкна нещо свое като размишление, тъй като трябва да има причина. Обаче има женски тролоци и те закрилят свирепо своите малки. Добре за тях. Като цяло... Жена мъж ще да каже, че май ще да е по-страшно мърдралите да са женски род.
Викаш добре, че не са. Да, в смисъл това нещо, когато погледнеш в очите им и те изпълва страх, ми напомня за много други ситуации, има да не влизаме в много подробности, че може жената да се излъжи и да си пусне този подкаст. Ще ми е малко сърдито после. Като цяло все пак си мисля, че мисля си, че... Друго нещо за тази теория е самия факт как връзката между тролоците и мърдралите. Когато един мърдрал умре, всички свързани с него тролоци също умират. Това може да е някаква извъртена разновидност на връзката между стражник и Айседай или двустранна връзка. По-скоро едностранна. Андро и неговата. По-скоро едностранна, защото те пък няма как тролоците, нали, са съвсем нямат нищо общо с силата. Но ако е това с връзката, не съм сигурен писано ли кой го причинява. Тъй като аз винаги съм си представил, че някъде там в Такандар, освен да се коват оръжие, се изковават и връзки между тролци и мърдрали. Там като цяло си подготвят армията, нали? Не съм сигурен точно дали е писано в прав текст някъде, тъй като това е някаква много маргинална подробност, която дори да е имал съм я пропуснал. Сега при препрочета, между другото, ще имам преди да е фана, ако има някъде. Но описано ли е точно как се изгражда връзката между тролци и мърдали? Защото аз винаги съм си представил, че тя се изгражда асистирано по някакъв начин. Дали от някакви преливащи на страната на тъмния или нещо такова, но някакси винаги съм си я представил, че връзката по някакъв начин е свързана с силата. Аз си го представям просто, че мърдрала поглежда тролците и казва ти, мой сте. Със сигурност не, защото тук става въпрос, че при самото му умиране тролците също умират, както стана дума. Въпросът е, че това нещо трябва да е изковано като връзка предварително. И технически не виждам начин да е направено от самия мърдрал. Тъй като, освен ако... тогава презумираме, че има допълнителен вид, да го наречем магическа употреба, която не е описана в книгите, което не е много в стила на Джордан. Той обикновено е доста описателен за процесите, които се случват в света му. Някакси не мога да се представя, че мърдралите имат някаква скрита сила, за която той не е говорил в страниците на книгите. Просто не си го представя. По-скоро си го представя като работа на силата, извършена от някой, който е вещ в тази работа, независимо. Мога да не става просто за единствената сила, мога да става просто за вярната сила, между другото. Никъде не е казано, че не е това случай и някой като надарен от тъмния трол, като Шадар Харан, примерно, да го прави. Не тролък ми мърдрал. Възможно е това, но аз не си го представям като тия нишки, които тъмния поставя. Аз също си го представям подобно нещо, Марти. Шадар Харан е малко по-друга бира. Въпросът е дали не е някой като него там, който да отговаря. Смисъл да си има. Тъй като не знам, аз лично не си представям, че мърдалете имат допълнителни функции, които не са ни обяснени. Не си го представям, че... Почти съм сигурен, че това е едното нещо, което Робърт Джордан в момента се обръща в гроба си, защото се не е сетил да удовлетвори незадоволеността на двама идиоти в Twitch. Смело предположение. Илиан Седай. Просто не е предполагал, че ние двамата можем да вникнем толкова дълбоко в нещо толкова тривиално. Добре, смело предложение, но... Съгласен тогава. За тролоците имаме ли да кажем нещо интересно? В смисъл, аз ги приемам като редовите войници, които в началото са супер страшни и в последствие вече като почнем да имаме силни преливащи, са по-скоро като някаква единица, върху която могат хората да слагват, така да се каже. В смисъл да покажат какво могат общо взето. Да, аз лично единствено нали имам да спомена Нарк, който не трябваше да съществува, но на практика тролците за жалост не са интересни. В смисъл, наистина горе от всеки фентази свят имам чувство, всеки по-олдскул фентази свят, новите избягват да има много магически създания, до някъде разбирам, до някъде не. Всеки олдскул фентази свят има наистина такива толкова на единици за жалост, които са... За жалост? Не непременно за жалост, по-скоро аз лично предпочитам да има малко повече, не знам, малко повече, как го нарека, не бих казал драма или... Даже не бих го нарекал драма с някакви единици, бих предпочел по-скоро да имат някакъв бекграунд, който да ги прави малко или много интересни поне. В смисъл да не са някакви единици, които наистина са там, колкото да бъдат месо. Но
Не е непременно, нали, да са основни персонажи, действащи и така нататък. Ама виж, примерно... Те са тролците са еквивалента на обикновения войник в всяка една битка по-натам. А в началото са, поне на мен ми бяха интересни, защото в началото главните ни герои изобщо не са толкова силни, че не могат да се справят примерно с PSS тролока без никакви проблеми. Така че просто този power scale, който се случва те са като в скала. един момент, ги обезмисля. Те са като валута, един вид. В смисъл не валута, им по-скоро като точките XP. В смисъл измерват колко точки XP са вдигнали нашите персонажи с това колко тролка могат убият за една минута. В смисъл в началото са с 0 XP, по-стават с 0,5, накрая са с 15 000, някой от персонажите. Схвана, какво имаш пред. Марти казва, аз съм леко недоволен, защото уж има 12 клана и така нататък. Същевременно те са безлични орки. Зависи как го гледаш. Те е възможно да не са напълно безлични, просто не ни е дадена перспективата тяхната. Нали, не ни е дадена перспективата на някой, който има достъп до тези въпросни 12 клана. Има достъп от думите на Лан, мисля. Да, когато има. Бягаха от равно поле, ще ви кажа. От равно поле не са бягали. Никой не бяга от равно поле. Да. От ремонтово поле, когато бягаха, имаше определени названия. И когато бягаха да търсят тролоци. Когато бягаха да търсят такова зеления човек, също споменаха някои кланове и беше споменато, че не, тези не са такива, тези са от тези другите, защото тези другите и какво си. Има някакви загатвания, но не са на фокус по някакъв начин. И смятам, че нали, това, че са безлични, е по-скоро представата на нашите персонажи, защото тях не ги интересуват. Те са ни врагове, в смисъл няма никакво значение за тях. Мисля, че съм чел някъде или съм слушал някъде, че Окото на света е било напълно възможно да бъде единствената книга, която Робърт Джордан пише и да не продължи поредицата и горе-долу я написал, за да може сама по себе си да има някакъв край. В смисъл, сама по себе си да е книга. И тези кланове на тролоците са според мен просто някаква идея, която евентуално е мислил да разшири в бъдеще, но след това може би в момента е преценил, че са просто canon fodder и няма нужда от това да вникваме в 12-те клана на тролоците. Знаеш ли какво предположение ще ти дам аз? Тъй като това кореспондира частично с това мога да е супер лудакрис предложение по принцип, но не, може и да не е чак толкова шантаво, но тъй като това кореспондира горе с тенденциите по онова време в фентазито и всъщност, според мен Джордан е искал да има, в началото е планувал да има много повече писани страници от името на сянката. Според мен, нали, това му е бил част от плана в началото. Поне така го усещам, нали, първите книги. Не случайно има много глави, в които нали, все пак е запазил нотката на неизвестност и на всичко друго, но не случайно имаш много глави, в които се разказва от името на някой персонаж, който е на някое събиране на сянката, но са всички анонимни. Има, примерно, не случайно от името на Фейн и така нататък, но според мен в последствие може би е проследил тенденциите в това, кое хората харесват и кое ги интересува. Може да е по някаква съвсем друга причина е заложил много повече на нашите персонажи, на техните лични драми и така нататък, на персонажите на страната на светлината, нали? Но в началото, поне първите 3-4 книги по мои спомени, особено първите 4 книги може би, но втора и четвърта най-много ми се набиват някакси на очи в това отношение. Си мисля, че в началото е бил плана по-скоро да се съсредоточи върху един вид двустранно показания конфликт. В смисъл да не е непременно, нали, не двустранно като и ние сме добри и вие сте добри, ама сме в лоша ситуация, по-скоро като да бъде не конфликта, който е от наша гледна точка, целия, ами да има някакви ситуации показани от едните от другите. И според мен така си е постилал нещата в някои отношения. Това с въпросните тролоци, с клановете им, с мърдралите и всъщност описанията на като цяло на някакви неща свързани с мърдралите. Начина по който са създавани и така нататък. Всякакви неща. Въпроса нали... Просто пътищата, които ни отвеждат до
кулминационната точка имаш предвид, че според теб е трябвало да бъдат с еднаква тежест, но в последствие един от тях е отпаднал, който е бил този на сянката или поне останал много малко. Останало е по-малко, да. Пътя на светлината. Според мен е това, което е целил Джордан, нали? Това е абсолютна спекулация, не е по никакъв начин казано от никого или нещо, просто това е начинът, по който аз го усещам. Това, което е целил Джордан и не случайно според мен така го е поставил в текста, че никога не знаеш кой е на страната на сянката. Това, което е целил Джордан според мен е много герои, които са разказали историята, които никъде не ти е експлицитно казано дали са на страната на светлината или сянката, или дори ти е казано, всъщност после се окажат на страната на сянката и ти си чел нещо, което всъщност не е строго от тази гледна точка, което го виждаш. Като нещо, което мога да преосмислиш и да препрочетеш. Той е постигнал нещо, което мога да препрочетеш и да е достатъчно смислено да го направиш, просто по друг начин, нали. И според мен това е бил по-скоро целта, но в последствие натежал в едната посока, защото може би това са харесвали феновете, може би той това е харесвал, нямам никаква идея. Но поне с такъв вайб оставам от първите книги отново, като ги препрочитам, че на сянката е трябвало да й бъде повече отделено време по начален план. Поне това е нещо, което сещам. И според мен подобни неща с тролците и техните кланове, с дори описание на някакви различни създания на страната на сянката, които пък са в растенията, да речем, в как беше? По гилата, в там на червеите и така нататък. Според мен е като нищо, между другото, началният му план е бил да има повече нещо за, примерно, Бао и така нататък, нали, Бао Вайлда. Точно да кажа, че 14-та книга ми навява, в смисъл това, което обясняваш в момента, най-много ми напомня за 14-та книга, където се появява Бао Вайлдът, направо така чам кацата, какво си мислех в този момент. И се разказва пред историята му. Един от разказите е, че Сандерсън всъщност едно от първите неща, които е направил, когато са сключили контракта и когато се е появил в къщата на починалия вече Джордан, е да поиска да види записките му относно финала на книгата и всъщност записките на компютъра му. И е възможно там да е намерил истории, които са му се сторили интересни, неща, които Джордан е искал да разкаже, но неща, които не е имал възможност в книгите или е решил, че ги скрапва и нещо такова, и самия Сандерсън по някакъв начин да е решил, това всъщност е яко, що не го вкарам. В смисъл... Да, в смисъл, има го някакси вайба. Не случайно много глави са мистериозни, в смисъл от мистериозен разказвач, който е на страната на сянката, или от някой, който не знаем дали е на страната на сянката или на светлината, разказани по начин, по който да се чудим дали е на страната на светлината и на сянката. До късно ги има тези неща, но в началото сякаш са повече, в последствие сякаш се съсредоточава повече върху нашите основни персонажи. В някакъв момент те стават и прекалено много. В смисъл, в някакъв момент те стават прекалено много. В някой момент дори хората съм чувал оплакване, че този персонаж го няма книга и половина. Да, в смисъл, ако на всеки персонаж заделим по една глава, ще имаме по общо 3 глави на персонаж за поредицата. От важните персонажи, относително важните, нали. Напълно е възможно да е бил Ранд от едната страна на историята и Демандрет от другата страна. Мога да не е бил Демандрет. Аз съм чул... Които... Дай ти. Да. Извинявай, че се прекъсна. Просто пътя на Ранд като избрания на страната на светлината и Демандрет избрания на страната на сянката, плюс участието на Моридин и така нататък, как стига до кулминацията на последната битка, но последствие може да реши, че е или прекалено много, или не е толкова интересно и да е оставил всичко останало от страната на сянката да е тук-там сложено в историята, за да се запази някаква мистерия и да виждаме просто героите, нашите добрите, как се подготвят за последната битка. Може. Чувал съм за това, че в началото колелото е било планувано като трилогия, която съвсем други действия се случвали. Аз съм фърлял някакви такива записки и глупости, някакви видеа съм гледал относно тия записки. Съм чувал, че идеята, плана е бил първоначалното Галат, който е брат на Ранд, да всъщност да стане за сянката това, което е бил Ранд, да мине на страната на сянката. Това е бил първоначалният план. И е възможно, не знам, възможно е Демандрет да е като намигане за това, възможно е наистина да е бил планувано в началото, примерно Демандрет да става по-ясно в следващите книги, примерно да се споменава, защото Демандрет се споменава един-два пъти на тия срещи, че всъщност той дава някакви подробности за това, което прави, но нищо от тези подробности не е месото, което си представям, че трябва да бъде.
Подробностите са, че се справя много добре и че общо са доволни от него. Казано е, че е в шара. Казано е, че е в шара. По интериора на мястото е описано, че е в шара. В смисъл... И по хората в самата сграда един път, когато... Не знам дали си спомниш, кани Грендал и... Кой беше още един... Сещам се за сцената. Май се сещаш, нали? Да. Там е описано, че е в... Да. Но да, това... единственото нещо, което можем да кажем за тролоците е нищо общо с тролоците, както видяхте. Да. Представи си между другото сега от перспективата на времето колко какъв пич е бил Робърт Джордан, как влиза в това издателство и казва, спокойно момчета ще е най-много трилогия. Да. Трилогия? Много е модерно трилогия, давай. 14 книги. 15 книги, да. Като трилогия, да, това го знам с трилогия. Аз казах, че искаш да кажеш, че наистина го е представил като някакъв балансиран конфликт от двете страни, описани така нататък, което... да, не знам. Но да, било... Извиня. Да минем на Голема? Или искаш да довършиш? Не, давай. Аз често казвам, нямам кой знае какво да кажа за Голема. Голема, странно или не, може би ми е най-безинтересното от въпросните създания. В смисъл... Сериозно? Да, Голема е създание, което не може да бъде унищожено на практика и такива създания историята на фентазито ме е научила, независимо дали игри или книги, че единственият начин да победиш създание, което не може да бъде унищожено, е да го заключиш по някакъв начин, по който то не може да избяга. В моята глава конфликтът е решен. Или Голема печели войната за сянката, или Голема ще бъде заключен по някакъв начин. Което... Вече разликата между мен и теб, че колелото на времето ми беше буквално втората или третата фентази поредица в кариерата и много от тия неща, които сега примерно ги очаквам и знам на къде ме води автора, тогава им бяха съвсем нови изобщо. През цялото време, като малко дете съм седял и съм си казал, боже, как ще го бият това нещо, мат, как се справи с него и съм си чудил. Честно казано, изобщо никога не съм си помислял и това супер много ме впечатли, че нещо, което аз приемах като просто по-тъпата версия на порталите, се оказа такъв инструмент, за да може това нещо да бъде, за да се справят с него по такъв гениален начин. Ти какво смислиш, че бягаме до края? Не съм... В смисъл, наистина не знаех как ще се справя с него. Аз често казвам си мислех, че това, което ще направят е в някакъв момент да го... Доколкото могат да го фанат, да го вземат с тия медальони и да го изпържат или не знам какво се случва. Това си мислих, че ще направят. Или другия вариант, както ти казах, че го заключат. В смисъл, това заключването... Опитвах се да намеря изненадата в... Тъй като това заключването е популярната изненада в фентазитата, имаме създание, което не може да бъде унищожено, ще го заключим. И аз това го знам и си казвам, ето сега, нали, те няма да го заключат, защото това ще е прекалено очевадно в контекста на фентазито ever. И затова ще трябва да обърнат очакванията, че ще обърнат очакванията. Разбираш? И в крайна сметка обърнаха очакванията ми, че ще обърнат очакванията, че ще обърнат очакванията и в крайна сметка наистина го заключиха. Което... Next level вече. Да. Inception е това. Да. Аз си мисля, че самите медальони могат да го нараняват, защото, нали, Голема е създание от чиста сила. А медальоните са нещо, което не позволява на силата да съществува. Да. И реално погледнато, когато двете се допрат, си мисля, че жизнената сила на Голема изтича или не му позволява да се регенерира или не може да използва същността си и така нататък. Така че реално погледнато, ако примерно го затворда в една кутия с направена от материалите на тези медальони или смачкат, според мен пак може би ще умре. Макар че никой няма да знае. Защо трябва мога да стане Голема на Шродингер? Защо трябва да го затварят в кутия, след като могат... Не могат ли да го унищожат посредством нещо, което унищожава силата един вид? В смисъл, Голема е казано, че не може да бъде унищожен с силата или с предмети и така нататък, но никой не е казано, че може да бъде унищожен с нещо, което унищожава силата. В смисъл като казва някой, това нещо не може да бъде унищожено, това, което ти дава той като... Нали, много често сме свикнали да приемаме, примерно, Коен Диара не може да бъде унищожен. Което е грешна информация фактически, тъй като за да знаеш, че нещо не може да бъде унищожено, трябва да си пробва всички методи на унищожаване. Което знаем, че не е факт. В смисъл, логически, нали? Но това, което за Голема ни е казано, също е казано, той не може да бъде унищожен с силата или с предмети.
но никой не е про с нещо, което е предмет, който е направен така, че да разплита силата, едва ли не да й пречи да действа. Следователно, аз наистина си мислих, Никой не притежава такъв предмет преди мат да има медальона. Или не знаем за такъв човек по-скоро, защото някой е създал медальона преди мат да има медальона. Идеята е, че мислех, че... Извинявай, че те прекъсвам тук, защото ще си забравя мисълта. Мислех, че това, че Елейн, защото те се случват в една и съща линия и на едно и също място, реално. Те, нали, Елейн влачат там с кашони, не кашони ми, турби с предмети и Мат им помага. Това в Ебудар. Начинът, по който аз си мислех, че ще победят Голема, всъщност мислех си, че Елейн ще разкрие тайната тогава на въпросните нали, на Терангреалите, или в случай не съм, мислех, че със сигурност е Терангреал, какво говоря. Мислех, че тя ще разкрие тайната на Терангреалите и по този начин ще победят Голема. Това беше начинът, по който аз си го представях, че се случи. И че Елейн ще направи нещо полезно, но не щеш ли? Не щеш ли? Не. Не щеш ли? Не. Трябваше да му пратят Белфира. Интересен вариант. Не съм сигурен дали би трябвало Белфира да го разплете. В смисъл няма логика да не го направи. Белфира е просто един сплит. Просто по-силен от всички останали. Да, Белфира е сплит, но е сплит, който действа по различен начин. Белфира може да бъде, макар че пък не се знае, да, ако той не гейтва. Да. Так е силата, не би трябвало да му действа. Може би си прав. Точно това, смисъл точно това ми кефи на Голема, че не можеш да го биеш със силата по абсолютно никакъв начин. Няма кости, които да могат да бъдат щупени, за да не може да ходи и така нататък. Няма органи, които да бъдат прободени с медальона, за да може да спре да функционира. Няма банкова сметка, че да мога да го таковаш. Да мога да го фалираш. Няма банкова сметка, да. Мисля, това е интересен. Да, мен точно това пък не ми беше интересно. Някакси изважда вариативността на конфликта. Знаеш, че конфликта ще опре до едно нещо. Поне аз от моя гледна точка, може би, защото... Да, може би това е проблема. В смисъл, той може би в изолирана среда не е интересен. Напротив, просто имам чувство, че съм го чел не един и два пъти в фентази. Този конфликт и в случай не беше... и не само в фентази, за жалост, нали, и в други места. Този конфликт сякаш не беше разплетен по начин, по който да ме изненада. И някакси от началото бях подготвен. А и самия Голъм някакси... опитаха се да му вкарат някакъв такъв тип неприятно присъствие, което на мен лично не знам, не ме впечатлява особено. Смисъл... Супер, много се изкефих. Съм точно обратната страна на монета. Да, може. При Фейн ми хареса, защото сега ще кажа каква е разликата и мисля, че мога да идентифицирам. Хареса при Фейн? Тази отвратителност, която се опитаха да направят и при Голема, тази заплашителна отвратителност. Но при Фейн ми хареса защото проработи, нали, за мене. И мисля, че знам защо проработи. Мисля, че при Фейн проработи, защото ти виждаш някакво извратено до отвратителна степен човешко нещо. Доколкото в Голема ти не виждаш нищо такова. В смисъл, за мен намирането на някаква позната черта, на някаква човещина в нещо, което е толкова ужасяващо като Фейн, беше по-впечатляващо, отколкото Голема някакси го приех като голем, брат. В смисъл, приех го като някакво неживо съзнание, като робот, който иска да убие, като Терминатора. В смисъл, нищо лошо в Терминатора. Той е Терминатора, да. Той технически е Терминатора. Въпросът е, че е Терминатора, който не носи слънчеви очила, не те стреля с пушка и не кара мотор. Това е Голема като цяло. Пропиляни ли бяха дракхарите и сивите особено много? Дракхарите по-скоро си изиграха ролята по-рано за мен. Дракхарите попадат по-скоро в категорията на тролоците за мен, защото реално погледнато те не са... По-натам в книгите смисъл имаме такива нива на сила и никой не ходи сам някъде, така че няма общо взето някакъв начин, по който дракарите да могат да са ефективни. В смисъл, доколкото знам, техната тактика е в някакво масово меле просто да отделят единична жертва и да се спуснат и да му измъчат душата, но това реално погледнато, те всички си пазят гърба взаимно и няма как да стане. Може би... В началото да, но след това трудно. Имаше една сцена с Муарейн в втората книга, ако не във втората и в първата книга,
когато отива на гости на Ван Дин в някаква къщичка рандом. Да, е точно така, втората книга. Там има един Дракхар, който е прикрит с силата. В смисъл с... той е прикрит със силата, за да не мога да бъде видян. Но иначе самите преливащи усещат създанията на сянката. И дракхарите могат да бъдат заплаха единствено и само за непреливащи, освен ако не приемем, че за всеки дракхар някъде има скрит преливащ, който да го прикрива, което е... Или другия вариант е да бъде прикрит още при тръгването му, което също не е толкова лош вариант, като замисля. Прямо може да има някъде интересна вълна на дракхари, които се опитват да убият ключови фигури, да речем, и примерно 3 дракхара да успеят 100, да речем, или нещо такова. Това може да е интересно нещо направено. Някой да прави някакъв атентат, нещо такова. Но за мен сивите бяха пропилени, определено. Дракхарите не, защото дракхарите изиграха своята роля на 2-3 пъти. Сцената с Муарейн, имаше после... Мисля, че с още някой важен персонаж, някъде към 3-4 книга имаше дракхар, където почти го беше убил. И някакви такива. Има сцени с дракхарите, които можеха, но на фона на тролоците и на сивите, не на сивите, ми на тролоците и на безликите, бяха значително по-малко използвани сякаш, което може би трябва да ни подсказва, че просто са по-малко, нали, единия вариант. И другото дракхарите, между другото, ми бяха най-жалките създания на сянката. Мисля, те са някаква смесица между вампири и сирени, като са взели най-тъпите качества и на двете общо взето. Факта, че нямат никаква физическа сила и ако паднат на земята и може да се биеш по-немалко с меч, нямат шанс срещу теб. Това малко ми беше... Не съм сигурен, явно си го спомняш грешно, защото в втората книга, въпросната сцената, в която почти убива Муарейн, всъщност Дракхара се бие с Олан и с още един стражник, ранява другия стражник и всъщност изморява доста Лан, преди да успеят да го убият. Което не е точно, ако можеш да размахваш меч, си го убил, нали? Може би си ги спомняш заради това, че наистина в края бяха просто Кенън фодър. Смисъл... тук има дракхари. Прас, айде. Чао, дракхари. И наистина, защото имат по-малко присъствие някакси в книгите. Някакси нямаш толкова плътно изградена представа за тях, но те не са чак толкова... нали, стелти създания не са създания, които са масивни, здрави създания, които нанасят поражения, но всъщност са създания, които не са толкова слаби. Сивите за мен бяха пропилени. Сивите можеха да свършат много добра работа. Сцените, в които има сиви, изключително много те карат да внимаваш последствие глави наред. Това поне аз забелязах. Аз като цяло чета много внимателно и никога, нали, няма някакви чак толкова добре написани детайли, които да ги изпусна, но сцените с сивите някакси в един описателен стил, като този на Джордан, са идеален маниер да накараш всъщност хората да внимават много добре какво говориш. И сцените с сивите винаги са ми били едни от любимите сцени в книгите, колкото е звучи странно. Сцената, в която някъде се появява някой сив и начина, по който съзнанието на човека, който разказва историята, всъщност просто го изпуска вниманието си. Много интересно ми е. Аз се чувствам така понякога, когато търся нещо и когато срещал ситуацията, в която ти търсиш нещо, някой ти казва на маста и той изведнъж се появява на маста и го е нямало там. Това са сцените с сивите. Някакси супер впечатляващи са ми. Аз точно това ще кажа, че не са пропиляни според мен, защото всичките сцени бяха доста интересни. Ама малко. Поне в моите спомени имаше 4 или 5 поне толкова. И единственият начин да не са пропиляни, реално погледнато всеки един сив, който бъде изпратен да убива целта си, което малко или много... Много е, да. Освен ако автора не е Джордж Мартин, няма как да се случи. То май не е имал нито едно убийство от страна сив, ако си спомням правилно. Май винаги ги спират. Не знам, това ми е спомена. Сивите в последствие биват заменени от сенчанците с пръстените, не съм сигурен как се казвах. Помниш? Да, пръстените не си спомням как се казаха. На сеанчанците каста, да, не си сещам. Аз тях честно... Кажи да чи същата роля. Да. Често казвам, съм замислил дали сивите не са създадени с абсолютно същата магия. По принцип. А и те и сеанчанците имаха 2 случая и после Гавин взима пръстена реално. Гавин ли го взимаше? Не, Гавин го взимаше, не Галат. Гавин взима 3 пръстена. Да, верно. Това е. С връзката си на... Чакай малко, че трябва работа. Значи последната битка с 3 пръстена, които го правят супер силен, с връзката си на стражник, които го правят още по-силен,
отива и се справя по-зле от брат си, при положение, че уж той трябва да, поне по начин, по който аз го четах, той трябваше да е по-добрия меченосец. Галат пак е по-добър, въпреки всичките булства, които има. Според мен Гавин просто не е много с всички си последните 3 книги някъде. Смисъл, като цяло не е много в час. А и не сме сигурни дали отровата не е била започнала да действа към ония момент. Но да, няма кой с някакво оправдание. В смисъл, доста сериозно е подсилен нашия човек и това са му възможностите. В смисъл, за да сме честни, ако аз бях учил, нямаше да се справя по-добре, така че... Според мен просто Брандън Сандърсън има предпочитания, ако двамата брати от кефи повече. Възможно и това да е проличало по някакъв начин. За сивите, както дракхарите, следващото създание на сянката мисля, че изпълняват доста по-добра роля и от двете зети заедно, хрътките на сянка. Хрътките са също малко или много спестени. Аз си мислих, че има повече с тях. Спестени са, защото просто са... Те са почти на нивото на голема. В някои отношения са по-зле, защото са по-бързи и не те остават никога. И единственото нещо е, че можеш да ги убиеш с силата, но то е единствено май само с Белфир, което пък ги прави супер трудни за убиване, освен ако няма силен преливащ около теб си GG. И аз така си мисля, между другото, че това е причината Джордан да си каже този конфликт няма да е интересен. Може би Голема е останал, защото Голема е един, а хрътките не са една. И сцената, която е с Муарейн, която Муарейн от Смело сърце, ако сте гледали сцената, която там на един хълм покачена, мисля, че гонеха. Това в трета книга, ако не се лъжа, по пътя към Тир. Или към Юлиан беше. Към Тир, може би да. Не помня, не, всъщност Тир беше точно така. Където една сцена, която убива едни хрътки с Белфир, точно където Hold! В последния момент. Пау! Но да, тази сцена и след това сцената в Тир, където остават следи и така нататък, според мен изчерпват хрътките, както и ти самия каза, защото няма кой знае колко повече интересни начини да се справи с тях. В смисъл, това е. И това изчерпва хрътките. Няма наистина. По същия начин, по който Голема не ми беше толкова интересен, защото аз знам горе какъв ще е начин, на който се справят с него. И да, той е направен само един път, слава богу, не е имал 15 Голема, защото ще стане следващия. Създавани някога. Да, това не го помня. Не го помня колко общо има създавани, но да, следващия Голем да влезе, моля. Нарежете се на... Ето ти билет за портала. Давай. Има ли тогава някой мотив, създание, съперник, който да е преизползван? Според тебе. Да е използван повече, отколкото ти е било интересно? Не, може би. И аз се чудя. Аз се опитвам да се сетя, но не се сещам. Искрено казвам, не се сещам за нещо, което наистина да ми е бил втръснал от него. Всички създания, според мен, са използвали, в смисъл попадат в категорията, че са интересни от начала и после, нали, си губят силата. Което е с цел, нали, тролоците. Мърдъралите към края ми се струва, че в началото са представени доста по-силни, отколкото това, което се оказват накрая. Нали? Вече единствен човек се бие срещу 3 мърдрала и побеждава без проблеми. Нищо. В смисъл, въпреки че е лан. Просто нашите хора стават много... Да, и на мен ми се вижда, че накрая малко ги... накрая може би малко или много залитаме към... Това все пак са нашите герои, или колко си книги, не може да... Да. Знаеш, трябва да нотата да е по-висока по-към края. Това е проблем по-скоро на сторителинга като цяло, не е само на колелото. Голем беше използван поне по начина, по който аз го възприех, докато чето Голем беше използван 10 от 10. В смисъл не беше нито много, нито малко, имаше интересни моменти. Дракхарите ми беха хрътките на сянката беха one time show, така да го кажем. В смисъл повече от един път вече щеше да е ясно какво ще се случи. Съществата на Сенчан там не ми беше кой знае колко интересно, защото всичките им същества са общо взето си представям днешния еквивалент на превозни средства и машини на войната, като хеликоптери, малки самолети, танкове. И това не е малък проблем, ако питаш бялата кула. Ще ти кажа друго. Със сигурност. Просто начинът, по който са използвани, като изключим бялата кула, е само за разузнаване и ти създава
усещането, че сенчанците имат много значително преимущество над войските на мокрите земи. Чакай, че всеки път се чуда кое беше грешното, за да го използвам. На мокрите земи, но това е смисъл, създават има такова чувство на holy shit, нали, смисъл, те могат да летат, могат много по-бързи са, имат създания, които конете ги е страх от тях, които бяха Гроумите. Гроум, мисля, че се казаха. Да. И така нататък. Тук става въпрос, конете ги е страх от много неща, смисъл, за да сме напълно честни, конете не трябва да са критерия ни за смелост. Мисълта ми е, че в Сенчан фантастичните неща са само елементи на военната им структура, което не е кой знае колко интересно. Прав си, да, и аз така мисля. Като изключим, нали, цялостното настроение, което създават, че са значително по-напредни. Защото създанията им изглеждат по-силни, което всъщност технически може би не е по-напреднало, просто... Имат възможността да летят в едно време, когато преди порталите. Това е супер значимо. Да. Нещо, което сега се замисля в White One и заради което смятам, че изглеждат по-малко използвани всъщност драхарите, тъй като драхарите в началото биват много често използвани като разузнавателен инструмент. Нашите герои в някакъв момент спират да се движат. След 3-4 книга горе-долу спират да се движат на места, които могат смислено да бъдат проследявани. Някакси не си представям, че Дракхара ще е през рамките на 2 месеца. Да, Ранд все още е в замъка. Сега се телепортира се в другия замък. Секунда, нали? Звъни на другия Дракхара, пич! Нашият човек се телепортира в твоя замък. 2 дена по-късно, да, Ранд все още е в замъка, нали? Това е едно от основните неща, които драхарите правеха интересно. Това проследяване и криене от тях и така нататък просто някак се случи в средните книги. Или в късните книги дори, тъй като в късните книги има... След появата на порталите просто се обезмислят. Да, именно да. В този ред на мисли се замисли за нещо друго. И си го забравих. Огиерите, между другото, са нещото, което не беше използвано достатъчно, според мен. Също. Огиерите, сетих се за... Очите на сянката, между другото. Очите на сянката не са, според мен, достатъчно използвани. Можеха по повече и по по-креативни начини да бъдат използвани, според мен. Плъхове и гарвани? Не само. Може би всякакви създания, в принцип. Плъхове, гарвани, можеше и други създания да бъдат използвани също така. Може да бъде използвано това, че нашите хора очакват някакви конкретни създания и някакво съвсем друго създание да бъде използвано. Някакви такива неща. В смисъл, някакси след 3-4 книга забравяш, че очите на сянката са нещо. В смисъл въобще, че съществуват. А пък те можеха да бъдат използвани много полезно, тъй като Драхара не може да проследява и вече не гони като плячка. Въпросните очи на сянката можеха да следят в... Нали, те може би пак са следили, просто не ни е ставало ясно. Можеха да следят в някакви сгради и така нататък. По същия начин, по който в първата книга го има в таверната, в която отсядат в Кемлин, примерно при Бейзъл Джил, където отсядат нашите хора, където е пълно с плъхове, примерно. Такива някакви неща можеше да има, според мен, и ще да е интересно. Мисля, че има някакви ситуации, в които ние споменаваме после как Грендел и Моридин го употребяват, но много епизодично и някакси много все едно, да знам, просто ви споменаваме, че ги има, защото си спомнихме и ние, че ги има. Някакси не е употребявано за интересно нещо, сякаш. Това ми... Всичките тия моменти не ви бяха кой знае колко интересни поначало, така че не съм им усетил липсата, кой знае колко. Може би и на мен не са ми били толкова интересни и не го оценявам правилно, защото просто е нямало ситуации, в които да ми покажа, че не са ми били интересни, защото имаше няколко им бяха интересни. В смисъл, особено това с гарваните, нали? Това беше наистина впечатляващо. Където гониха Перин и Егвин преди да вляза в стединга. И се спускаха и огозваха някакви лисици и така нататък. И нашите хора бяха holy shit. Огиерите, между другото, огиерите никъде не е споменално да са създавани създания. Те са създания, които са си там. Но пък тук не са, което е, нали, поне не знаем. Освен ако не играят в NBA някои от тях. Някои доста високи хора. Макар че сигурно четат по-малко, сега да замисля. Но идеята ми е, че огиерите са нещо, което никъде не ни е споменавано по какъв начин се появяват. Откъде и що. Възможно ли е в някоя по-късна епоха огиерите всъщност да се преселват в това си тяхно измерение, в което щяха да ходят в края на... по време на войната, нали?
на последната битка. Не знам дали си спомняш. Сигурно си спомняш Лоял, където беше на съвета и се опитваше да ги убеждава да се включат в последната битка. Story-wise, къде са огиерите, къде им е място в приказния век и така нататък. Това ми е интересно. Тъй като в приказния век ги има, как въобще се появяват там, тъй като доколко знам не са създадени създания от хората. Идват ли от друг свят също? Иначе Legoland, да, на сенчанците нещата са в този свят, където бяха ран с Ланфер, но пак смисъл. Поне на мен не са ми кой знае колко интересни. Огиерите се събираха да си тръгват. Да, и аз точно това си го спомням, да се събираха да си тръгват. Явно са от друг свят. Възможно е при развитието на хората, освен с фини и с някакви други такова, да са комуникирали с огиерите и да си ги довлякте там. Искате ли, тук имаме малко работа за строители. Тук имаме мощчета за правене. Мощчета имаме за правене, да. Едно градче разкълъпи малко може. Да насейте горичка. Да, може, сейте горичката. Тук отстрани малко. Да, възможно наистина са домъкнати от друг свят. Не съм сигурен дали някъде е казано в прав текст. Сигурно е. Или поне е подчертано доста дебело, че е така. Щом знаят за друг свят и искат да се прибират там, най-вероятно оттам са и дошли. Да, може би да. Прави ли те разликата между огиерите или това е нещо, където само аз си го разбирам по този начин, между тези, които са в Сенчан и тези, които са на мокрите земи? Аз въобще не си спомням огиери, които да са в Сенчан, да е говорено за тях. Всъщност, тия, които са в армията. Да. Какво да ми прави впечатление? Смисъл, доколкото поне в моите виждания, тези, които са в Сенчан, по-скоро са милитаризирани и са елитни части, докато тези, които са останали в влажните земи, да го кажем един път, са по-скоро мирно племе, което може да се бие, но предпочита по-скоро да седи и да си пее песнички и да строи някакви неща. Да е някаква... Това да са някакво намигане към айлците и към пътуващия народ ли? Какво имаш предвид? Не знам. Виж, за това изобщо не се бех сетил. По-скоро се замислях за това как в един момент са се разделили и това разделяне ги е повело в различни посоки и ги е определило като не като общество, като племена да се държат и придържат към различни нрави и бита да им е различен. Но аюците и пътуващия народ, нещо такова да се е получило. Със сигурност да, и въпросът е тогава в техния си свят какво са били огиерите въобще. Най-вероятно не са били едно конкретно нещо, най-вероятно са били нещо, което си имало различни прослойки и така нататък. Но интересно как всъщност възможно ли е странно замислене, възможно ли е огиерите заради липсата на стединги, примерно, или заради това, че не знаят, че има стединги и така нататък, огиерите, примерно, наличието на сила във въздуха да ги подводява по такъв начин. Примерно, това е супер спекулация, това няма нищо общо с нещо писано в книгите, но тъй като знаем, че огиерите им натежава на сърчицето това, че са в място, което е извън стединг, където всъщност има допир до силата, огиерите в Сенчан не изпитват копнежа. Въпросът е дали не изпитват копнежа през цялото време, без да знаят, че изпитват копнежа. Това, което казва Light One. И всъщност копнежа до някъде ми напомня не ти ли напомня копнежа за начина, по който се описват преливащи, които са били отделени от силата? Според мен това е доста близка препратка по някакъв начин. И примерно досега на огиерите с силата е като досега на преливащи с липсата на сила. Един вид. И някакси не знам, смисъл... По-меко и разтеглено във времето, смисъл... Не веднага, но... Всичко на огиерите е разтеглено във времето. Всичко на огиерите е разтеглено във времето, ако става дума. Да, няма да изпаднат депресия след 3 години, ами след 30. Смисъл, това е... Ама някакси мисля... Имам... Това е нещо, което си мислех, че е възможно да самите огиери, които са в Сенчан, да са изпаткали и да са в армията, защото това е което се случва с тях извън стедингите. И това би се случило и с огиерите на другия край, ако не знаят, че стедингите са място, което ги защитава от това. В смисъл, ако не бяха... Имаш предвид, че цялата тази магия, която се прелива, остава някакъв отпечатък върху целия свят и в момента... По-скоро, че те усещат магията, която е
нали, във въздуха там, любовта е във въздуха, нали, като тази песен, тъй като тя по някакъв начин, тя не е във въздуха, тя даже по някакъв начин допира света, който е извън стедингите. Нали, всичко извън стедингите е място, което магията има допир до него. Въпросът е, че може би... Магията се пропива в телата им, докато са извън стедингите и в един момент се наслагва толкова много, че не издържат вече и трябва, нали, да се върнат и в момента, в който влязат в стединга, се едно се очистват се. Токсикират системата. Да, нещо такова си го представям аз лично. И тъй като... Това ми хареса. Да, единият начин, по който едните огиери се чувстват, и едните огиери се чувстват зле, и другите огиери се чувстват зле извън стединга, защото се токсикират, нали, с магия. Но с единствената сила. Но едните огиери реагират по един начин на въпросната токсикация, а другите по друг начин, защото това е част от културата им. Примерно. Това не е толкова едните им става гадно и лягат да умират, а другите им става гадно и почват да бият хората. Това се случва и в нашия свят с различни хора. Едните хора, като им е гадно, реагират по един начин, сега ти почват да реват, другите хора почват да са агресивни, третите хора почват да обиждат и така нататък. Всеки човек реагира различно на гадното, всеки огиер реагира различно на гадното според културата, която му е била дадена от неговия народ. Едните огиери реагират на напускането на стединга с копнежа до някъде, защото те самите знаят, че това е което ще се получи. И започват да виждат проявления на копнежа в нещата, които правят и мислят. Имаш преди, че е в главите им. Със сигурност е в главите им. Не малко, поне. А огиерите от другия край в Сеанчан са съвсем други, защото такава култура ги е отгледала. Може би, според мене. И самите те, примерно, не... Възможно е там да няма стединги, да са по-редки или просто те да не знаят за тях, което също е... Тъй като нашите хора някакси не... В нашия край на картата, където се развива действието, има доста малко стединги са ни описани. Възможно е в Сеанчан също са толкова малко и просто да няма... Да не са обект на интерес по някакъв начин. Да не са... Огиерите въобще не са били там. Не знам. Да завършим с Шадар Харан. Да, що не. Имаш ли мнение по него? За него? Да, мен беше доста... Шадар Харан беше доста интересен, тъй като в някакъв момент за мен беше дори възможно Шадар Харан и подобни нему безлики да са всъщност тези, които са тъмния зад кулисите. От тъмния да е по-скоро мафията, а не някакво създание. Имаше логика в някакви ситуации. Аз не мисля, че има други като Шадар Харан. Той е единствения първо да си май. Той е казано, че е единствения. Казано е в крайна сметка, че е единствения. Или поне от гледната точка на единствения, който е в историята е казано, че е той. Това и даже като някаква пионка изоставен там, тялото му и така, на влизането в пещерата от Ранд, но в някакъв момент, особено като водеше Циндейн в самата пещера, или беше Грендъл, не мога да сетя, като водеше някой от отстъпничките и начина по който самата пещера се изкривява така, че да го допусне и това, че всъщност... Демандред водеше, който от тавана не опираше... Не, беше някаква жена, спомням си го със сигурност. Демандред беше. Може и Демандред да е бил. Но идеята... Не само един човек е водил там, ако става дума, но ситуацията, в която ни беше представено, сякаш... Тогава ми се струваше като някакво намигане, че всъщност тъмния не е създание, е по-скоро някаква концепция, която е изграждана. Точно мафията, човек. Тъмния е мафията. Така си го представих и затова Шадар Харан ми беше супер интересен като персонаж. Следях много подробно всяко негово действие, за това дали няма да издаде по някакъв начин всъщност цялата конспирация за цялото нещо. Ще е супер интересен финал и аз осъзнавам, че аз съм един от 10% хора, които ще го харесат и повечето фенове да кажат, това е супер тъпо, не искаме мафията да е в нашото фентази и така нататък. Тъмния мафията, чухте го тук първи. Да, ексклюзивно в Уилкаст. И мафията е тъмния. И мафията е на тъмно. Както да. Мен това ми беше интересно, тъй като подобен тип конспиративно зло винаги ми е бил интересно. Може би, защото като цяло съм малко или много фен на този тип трилъри понякога. Особено в по-ранни години, при 4-5 години много често четях на някакви дистопични романи, бях фен доста дълго време.
И този тип зло ми е също много интересно и ако бъде смесено с класически фентази подход, ще да ми е супер интересно и затова не съм много следя Шадар Харан като персонаж повече, не като създание. Това не съм сигурен дали е конформното. Ми беше много интересно как може да ходи общо взето където си поиска, има, кажи речи, пълен контрол върху стъпниците и хората, които са се заклели на сянката, докато им даваше някакви такива заповеди, като примерно да убият Мат и Терин, докато той, ако имаш възможността, би могъл много лесно да го направи сам самичък, но като че ли не можеше. Замислял ли сте дали той би могъл да има влияние само върху тези, които са се заклели на тъмния и на сянката? Които имат досег до вярната сила по някакъв начин. Не само. Не мисля, че всички имат досег до вярната сила. Имаше няколко Седайвера, на които може да влияе. На едната сложи предпазна магия срещу Месана, ако не се лъжа, след като я изнасили, или преди това, не съм сигурен. Но все едно силата му се простира само до хората, които са се заклели на тъмния и това ме навежда на мисълта, че е бил неговия аватар, все едно има влияние само върху тези, които са се покорили. Може би просто е важна единица, за да бъде изгубен в риск с... Сперин. Не, имам пред рискуват прекалено... По същия начин. Обяснението защо Моридин не отива лично да се разправи с някого, обяснението защото Моридин не може да го направи или защото по-скоро Моридин е достатъчно важен да не го прави сам. Защото Моридин, безспорно, когато вече е със съзнанието си, с всичкия си, нали, след като Ишамаел спира да съществува, Моридин в първите 5-6 книги поне може да разправи с абсолютно всеки, който реши да се разправи. И нерядко Ланфеър също, примерно, или Семирага и така нататък. Просто те самите са малко или много важни, за да рискуват дори малкия шанс да се провалят тази мисия. Както го правят някои други отстъпници. Като, примерно, Белал, ако не се лъже, първия, който... Не, всъщност първите са Балтамел и Агинор, които сгъват. След това Белал. Някои отстъпници много... Сгъват, да. Технически точно това правят. Нали, най-вече Балтамел, който бива смачкан всъщност. Но мисълта ми е, че и Шамаел, дори Шамаел, който поудява. И дори да са подготвени да се справят, дори Шадар Харан да може да има сила над други, които не са на страната на сянката, може би Шадар Харан по някакъв начин е важен. Може би подобен безлик е много трудно да се омърдрал, нали? Много трудно да се роди или да се създаде, не знам точно как се е получил Шадар Харан и какво точно е. Възможно е той самия да е Holy shit, още в трета книга се появява. Това трябва да го следи. При Джайчим Каридин се появява. Има лойка да е Шадар Харан там. Тъй като си спомням сцената с Каридин в коридорите на Амадор, мисля, че беше. Не съм сигурен точно къде беше. Но да, има лойка, между другото. Това не си го спомнях. Сега си го спомням, като ми го кажеш и си спомням сцената дори. Но идеята ми е, че може би той самия е доста важен, за да отиде в открит конфликт с някого. Според мен. Тъй като много рядко виждаме открит конфликт с някоя, всъщност дори относително важна фигура на страната на сянката. Аз съм на мнението, че отстъпниците и повече от последователи на сянката, ако не бяха такива егоистични и себични копалята, просто щяха да смажат всичко в зародиш. О, да. Понеже всички си имат собствени виждания и планове за нещата се сгромолясват на главите им в последствие. Да, ама може би точно това прави Шадар Харан ценен, защото той е инструмент, а не нещо, което може да завие в някаква своя си посока. И затова не бива използван по начин, по който другите могат да бъдат използвани. Не знам, все пак. Ти смяташ, че е по-скоро продукт на нещо, което е по-скоро метафизична концепция, някой, който вече отдал себе си на сянката, е единствения, който може да бъде под контрол на Шадар Харан. Аз предполагам, че е по-скоро по-прозаично, отколкото това. Възможно, просто ми беше интересно защо не влияе на никой, или поне не го виждаме с никой, който да не е част от силите на сянката. Може просто не са прекалено ценни, според мен. Тъй като наистина, ако се замислиш, много малко от отстъпниците влизат в преки конфликти с
наши хора. Освен, нали, Могедиен, Белао и така нататък. Някакви, които дават много добър пример, що не се влиза в открити конфликти като цяло. Да, и... Напляскаха няколко пъти. Да. Ако виждаш, примерно, Семирага, чак 11-та книга или 12-та беше дори, се появява в открит конфликт. Демандрет до края не го прави. И те са тези, които свършват най-добра работа, реално, които се появяват по-късно. Просто някакси най-логично. Нали? Дори Рахвин, който се появява относително рано, нали? Рахвин всъщност свърши от доста добра работа, като не влиза в открити конфликти, а всъщност подчинява царства. Може би тази гледна точка няма смисъл да влиза в открити конфликти. Няма смисъл да комуникира с някой, който не е на страната на сянката. Мисъл, ти го приемаш от гледната точка, ако имаше възможност, нямаше ли да го направиш сам? Най-вероятно не. Защото това, че има възможност, не значи, че няма други работи, с които да се занимава по-полезни и да остави някой друг да свърши работа, което другия, нали, не прави. Но това е съвсем друг въпрос, нали? Ако наистина е аватар на тъмния, по-скоро може би приема, че това има под нивото. Възможно е да е така, да. Възможно е да е така, да има, нали, по-менаджерска работа, която... В смисъл... Сега, доколко е аватар на... Да. Главен секретар. Главен секретар на тъмния, да. По тъмните въпроси. Главен секретар по тъмните въпроси, да е. Търся какво да хостна сега и лека по лека да приключим за днес. Следващия път не съм сигурен дали имаш нещо конкретно замислено като тема или ще трябва да го изберем в движение после. Имаме хиляди теми, трябва да се спрем на една. Ако имаш някаква конкретика, която искаме да дискутираме готова, аз съм съгласен. Аз нямам нещо конкретно, което сега се сещам. По-скоро се чуя дали да не започнем да навлизаме в малко повече дълбочина в някои конкретни теми. Самия чат, ако... Добре, ще трябва да помисля по това отношение тогава. Ще трябва да ти дам и сигнал до ден-два, примерно, ако имам нещо, както и ти да го направиш, да имаме някакво време, нали, да подготвим. Ако самия чат има... Ако самия чат има някакво така желание да коментираме нещо конкретно като тема, мога да предложите. Мога да направим така, че единия брой да е разделен на две теми, примерно ако смятаме, нали, ако видим първите пъти, че няма да имаме достатъчно, примерно, материал да говорим по една тема. Добре, окей. Зависи колко са конкретни темите. Тук почти не успяхме да говорим за нищо друго, освен създанията на сянката в този си брой, така че... Те са интересни. Сенчан да го духат. Дисклеймър като предложенията от чата и коментарите, не искаме да засягаме цветове на кожата, така че всичко друго е приемливо. То няма и много цветове на кожата, които да засегнем, ако става дума, но съвсем... Очевидно има. Днес разбрах, че когато единия нисък, а другия от тир се мразят, да знаеш. Ой, няма да го помниш. Както да е. Чуя се кого да хостна. Както да пускам ви аутрото и ще ви пратя някъде в Twitch. Бъдете с нас и следващия път вторник 9, ако всичко е наред, нали? Тъй като последните няколко седмици имаше ситуации при двамата, които не позволяваха или да го направим вторник, или да го направим от 9. По-често и двете. Но сега ще можем да го направим. Да. С всички сили. С всички сили да го направим. Чао, от мен. Чао, хора. Час продължи подкастът, докато слънцето бавно се скриваше под пурпурната линия на хоризонта. Не донесе и намек за отговори, само въпроси, но последните думи обещаваха ново начало. Не, че подкастът беше краят. Няма краища, нито начала при въртенето на колелото на времето. Но беше някакъв край.